Здравейте хора, вие отново сте с канала ми Лора Николова Уинкс и както сте разбрали от заглавието, в това клипче ще ви покажа моите две тетрадки на My Little Pony и Monster High. Да започнем с тетрадката ми на My Little Pony. Ето, вътре съм писала тайни разкази с двете тетрадки, да знаете, няма да ви ги показвам. И така, тук са дъгичка, Пинки Пай, розовка всъщност и искрица. Тук пише Follow the Rainbow. Follow не съм сигурна какво значи, но дъгата, Rainbow е дъгата. Така, и тук е логото на My Little Pony. Ето, отзад пък са искрица, розовка и срамежливка. Тук има сръзни сърчица, цветя и така. Тук пише Best Friends, най-добри приятели, има една звездичка. И едно много яко сърчице, което е като дъга. Ей, тук е по-яко, защото тук блести. Ето. Съжалявам, че е малко тъмно. Но това е положението. Тук също е блестящо розово сърце, много готино. И звездите, и цветята са блестящи. И въобще е много готино. Разказите са тайни, както ви казах, тук от стикери съм правила такова. И тук пък има също стикери на Барби, на Делфини, на Гъба и от стари бил стикер албум. Така. И тук пише Джъмбо. Тетрадката ми е от Джъмбо, така. Следващата ми тетрадка и последната е на Monster High. Тук има тайни разкази също. Тайни са. Така. Тук пише Queens of the Silver Scream. Кралиците на сребърния писък. Това Scream писък може би, но малко странно ако е така. Не знам. Така, тук е логото на Monster High. Тук като изрезка от снимка е направено и тук са четирите героини от Monster High. Драколора, Лагуна, Клодин и Клео. На мен ми е любима Драколора. То те не са само тези героини от Monster High, както знаете, много повече са. И така, тук пък са направени като една лента за снимки. Лента, така. Тук е Драколора от най-близо. Тук е отдалече, тук е от по-близо, тук е от по-близо. Също и тук от най-близо. И така са всичките от Monster High и така. Много е готино и тук пак пише Джъмбо. Тетрадката ми от Джъмбо също. И това беше мен. Гледайте другите ми клипове, коментирайте и се абонирайте. Чао, чао!